Нека, всъщност, ти кога ќе се депресираш, кога си уплашен, тема имунната система така. И тоа Депресират те и не те те убиват. убива, тоа те убива. Защото ти чим си не се радваш, не си щастлив, не си благодарен, Не си немаш... свързан с Бог. Да, не си Радостта е свързан, да. проявлението на любовта, а любовта е смисълът на живота. Защото, види, Радостта. радост на живота ми, ти веселиш сърцето ми. Радост, радост, радост на живота ми, ти веселиш сърцето ми. Я така знам. Я фани Спасибо. малко таковата. Спасибо. Да. Окей. Умно ще.
Ом Нама Шивая. Джай Шива Шамбу Шанкра. Пепси. Пепси йога. Махадева. Махашала. Машала. Драги мили, мои съселени, тук ви вкарам в един кът, в който е пълно с хармония, пълно с музика. А, ти флейтата владееш, нали? Да. Можеш ли да изкараш нещо на флейта? Да. Виждате, музиката и душевността вървят ръка за ръка. Аз докато Пепси пееше, аз танцувах, но вие не усетихте това нещо. А сега малко. Които са по-сативни, ще усетят, че музиката и чувството за религиозност, а не религията, вървят ръка-ръка, защото чувството за религиозност няма нищо общо с религията. Религията е един опит за агресия, нали? Е, духовността е есенцията на живота. Духа. И духа в различни форми, различни народи, различни времена се появява в различни форми. Така, всички форми са окей. Okay. Тоест формите са резултат от духа. Да, да. Проявлението на духа. Тоест духовният свят е свързан с формите на проявление. Духовният свят е вътрешния свят или невидимото. Формите са свързани с проявлението на духовния свят. Ти па много знаеш. Може, е, точно така. А ти не знаеш откъде е знам. Да кажем така, мозъкът се смета, дека мозъкът го произвежда той, кой го изживяваме. Не? Хората, учени така твърдат, дека тук има разни дъдъдъ и ние дъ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 
преко която се свързваме с духа. Сърцето по-точно, още по-голема антена, истинската, защото то, кое всъщност го търсиме, е в нашето сърце. Никъде другаде. Не е в храм, не е в църква, не е в джамия, не е никъде. Това е в сърцето на човека. Всеки го носи в себе. А там живее любовта. Там живее любовта. Любовта и душата. Защото душата е част от Бог. Он е излъчен от Бог. И тази душа е... Не, не, он е любов. И душата в сърцето е любовта. Много просто. Душата в сърцето, кай всеки човек е любовта. Кога имаш любов в сърцето, си по-близко до твоята душа. Кога си в някое гадно настроение, лошо, си далеч от душата, си далеч от Христос, си далеч от
Буда, от Христа, от кого искаш. Си далече, просто не си со Бог. От Творец. От Твореца си далече. И затоа любовта е път, у исто време и цел. Затоа Христос казва, аз съм пътя, истината и живота. И никой не може да дойде до Отеца, него чрез мен. И со съм е управил. Обаче зависи какво как го разбереш. Това е много... Това е... Ако Христос е истината, ние какво сме? Също, какво Него сме ние? Не. Ние сме лъжата. Умът, оной, кое ние мислиме дека сме, то е лъжата. Точно. То е мая, нали? То е она, кое е халуцинацията, нали? Кое ние мислиме, дека е на момент всичко се разпада и гледаш дека го нема. Гледаш дека не съществува, изобщо, то е чиста илузия. Се вика мая, нали? И тая мая, кога ки изчезне, остава само она, което е. Она, което е истината. Той е Бог. Няма нищо друго, осим Него. Осим Бог. Не съществува нищо друго, осим Бог. Он е единствената реалност. И оваа мая е част от Него. Илузията. Он няма нищо... Он даже вика, окей, да. Той е Него лила, не ли? Вика, окей. На илузията, на мая. Во хинду термини, да кажем, има сагуна брама и ниргуна брама. Сагуна брама е Бог како во гуните, во сътворението. Той е Бог. Също Бог. Во мая. Во формата на овие всички гуни. Сатвогуна, раджогуна, тамогуна. Тие са трите гуни, кое е создаден този свет. И Бог, в същина, е ниргуна брама, т.е. оной, кое е отвъд гуните, отвъд сътвореното, отвъд мисълта, отвъд идеите, отвъд всичко, кое можеш да си помислиш. Всекой концепт, кой го имаш за него, он е отвъд и това. Он е отвъд ниргуна брама, ама условно го използваме този термин. Он е отвъд идеята, мисълта, представата. Съществува нещо, кое е абсолютна тишина. Кое е абсолют тишина. Абсолютно необятно. Безвременно. Реално. Единствената реалност, всъщност. Това е тази реалност. Това е като овие светове, кои сме ние, кои се творят. Тоест нищото, а от нищото излиза нещото. Да. Ова нещо е всъщност та проява на това нещо, на това нищо. Значи Бог и нищото си прилича, защото няма дименсия, няма определение, няма физическа величина, няма ментална величина, няма нищо. Обаче, когато кажеме нищо, то е пак нещо, нали? Не, казваме нищо. Ние казваме, ама какво мислиме, когато кажеме нищо? А, не, няма да мислиме. И казва, блажени са нищите духом. Да, те, които са, нямат дух даже. Да. Те, кои се изтрили себе си, викат, стани моето нищо, ти каза, бъди моето нищо, ти каза, и моята тайна ще проблесне. Казва Мевляна. Джабану ми. Бъди моето нищо, и моята тайна ще проблесне. Къде? Как? Драги, мили мои съселени, аз сега ще остана малко с Пепси да си похортуваме. Няма да правим повече филм тук. Само да знаете, че тук и миризмата и уханието е специфично, като в един йога. И ние, йогите, трябва да се уважаваме, да се почитаме, да се покланяме един на друг. Нали? И аз се покланям на Пепси от наше и от ваше име. Светъл ден до следващия клип.